Днес ще ти покажа 5 парфюма, с които ще мириш страхотно този пролетно-летен сезон. Той е сладък и леко плодов аромат, с много женствено и романтично усещане, подходящ за пролетни вечери и дава cool girl vibe. Това е Dark Romance парфюмът на Zara. Той е топъл, гурманд аромат, с ванилия, тофи и кремообразни нотки. По-подходящ е за по-хладни летни вечери. Това е парфюмът на Escada Celebrate Now. Той е свеж, сладък и много uplifting аромат. Има младежко и енергично усещане и е супер за ежедневието през пролета и лятото. Този аромат е на полската марка La Rive. Ароматът е чист, свеж и леко воден. Идеален е като дневен парфюм през лятото. Последният аромат, който ще ви покажа, е този на Emporio Armani Diamonds. Ароматът е доста чист, свеж и елегантен. Подходящ е за през деня, когато сте се изкъпали и искате да имате повече свежест. Наистина миризмата му е страхотна. А на вас кой аромат най-много ви допадна? Ще се радвам да ми споделите в коментар и да ме последвате за още.